Понякога модата не е просто визия, понякога тя е глас. Глас са хората, които обществото често подминава, за историите, които остават нечути, за невидимите хора. С тази силна тема стартира проектът Творческо модно ателие в Югозападен университет Неофит Рилски. Пространство, в което младите дизайнери не просто създават дрехи, а поставят важни въпроси. По време на лекциите и дискусиите, темата за социалната чувствителност премина отвъд модата. Бяха споделени реални примери, истории за домашно насилие, статистики, които звучат тежко, защото зад всяко число стои човешки живот. И точно тук идва силата на изкуството – да накара хората да спрат, да погледнат, да почувстват. Имахме идея да насочим вниманието им към точно невидимите хора, тези, които остават скрити, и предизвикателството, което отправихме към нашите студенти, не само студенти, тъй като идеята в проекта да се включат и ученици с изработка на аксесуари към всички тези колекции от отпадъчен материал. Целта е тези отпадъци и тази устойчива мода, която насочваме вниманието на младите хора към нея, е да бъде реализирана в един арт-продукт, който да е със социално предизвикателство и към публиката. Чрез устойчив дизайн, рециклирани материали и артистични концепции, студентите ще превърнат ненужното в нещо значимо. Защото понякога най-силното послание не се изрича, то се носи. За мен проектът се струва много интересен като тема. Реално за него знаем близо 2-3 месеца. По-общо темата наскоро се обобщи точно каква ще е и върху какво да наблегнем. Докато слушахме презентацията и разработките, ми дойдоха повече идеи, отколкото преди имах. Сетих се за професии, които не се говори толкова за тях, като сценични работници, археолози също, библиотекари, хора, които са основно зад кадъра, нали, не е от типа на актьорите, а примерно гримьора, който им помага, перукера, който също се грижи за тяхната визия, стилистите, шивачите, типично, нали, за нашата професия. Така че имаме още време реално да помислим над нещата, около месец, да се обобщим около една идея, поне аз лично имам някакво разхвърляни. Но да, така че много ми е интересно, сега ще участвам в проекта.